Днес трябваше. Това наистина. Това в България може да се случи там. Диви тавата как ще удари. Това е в насрещното движение посока София. Тя се движи в лентата, която посока кулата, но понеже е в насрещното и тя ще дойде от към София. Значи, госпожо, тя се движи към София, пристига в момента, идва към София. А тази лента е посока кулата, но тя понеже е в насрещното и ще дойде в София. Разбирате ли ме? Да видим докъде ще стигне. Всичко бях виждал, но не и това. В мига